Здравейте, приятели! Нека днес да се направим една медитация за втора чакра. В тази медитация ще насочим лечебната енергия към нашата сакрална чакра чрез визуализации и позитивни утвърждения. Нека сега да започнем. Седнете или легнете удобно. Отпуснете тялото си. Обърнете цялото си внимание и осъзнатост към дишането си. Забележете как тялото ви се движи с всяко вдишване и издишване. Вдишвайте и издишвайте бавно и нежно. Почувствайте как гърдите и стомахът ви се разширяват, докато вдишвате, и се отпускат, докато издишвате. Продължавайте да вдишвате и издишвате бавно и повторете това 5 пъти. А сега започнете да поемате по-дълги и по-дълбоки вдишвания през носа. Вдишвайте и издишвайте дълбоко, бавно, 5 пъти. Нека сега насочим вниманието си към нашата сакрална чакра. Визуализирайте топла оранжева светлина в долната част на корема, точно под пъпа, където се намира вашата сакрална чакра. С всяко вдишване позволете на тази светлина да става по-ярка и по-жива. И с всяко издишване освобождавайте всички остатъци от тъмнина или негативност, позволявайки им да се разтворят в етера. Докато светлината продължава да става по-ярка и по-жива с всеки цикъл на дишане, усетете нейната трансформираща сила, която ви изпълва с жизненост и обновление. Усетете как енергията на сакралната чакра пулсира и се разпространява в долната част на корема ви. С всяко вдишване позволете на тази светлина да става по-ярка и по-жива, изпълвайки цялата ви тазова област със своята лечебна енергия. Докато продължавате да дишате дълбоко, си представете как енергията на вашата сакрална чакра се раздвижва, пробужда се и като нежен поток преминава през цялото ви тяло. Почувствайте нейното успокояващо присъствие, което отмива застояла или блокирана енергия, позволявайки на вашата творческа и емоционална енергия да тече свободно. Отдайте се на усещанията за топлина и жизненост, докато вашата сакрална чакра се балансира. С всяко вдишване визуализирайте как привличате креативност, страст
и удоволствие от Вселената. Позволете на положителните енергии да подхранват и вдъхновяват вашата сакрална чакра. С всяко издишване освобождавайте всички чувства на вина, срам или задръжки, които може да възпрепятстват вашето себеизразяване и удоволствие от живота. Освободете се от всякакъв емоционален багаж или ограничаващи вярвания, които вече не ви служат. Обърнете вниманието си към всички области на напрежение или съпротива, които може да изпитвате в сакралната си чакра в този момент. Без осъждане, просто наблюдавайте тези усещания и вдишвайте в тях с състрадание и приемане. Визуализирайте как лечебната светлина на вашата сакрална чакра нежно разтваря всички бариери или блокажи, позволявайки на енергията да тече свободно и безпрепятствено. А сега нека позволим на силата на утвържденията да засили тази визуализация още повече. Утвърдете тези положителни утвърждения тихо в ума си. Аз съм креативно и страстно същество. Прегръщам чувствеността си и изразявам емоциите си свободно. Позволявам си да изпитвам удоволствие и радост във всеки аспект от моя живот. Доверявам се на мъдростта на моята сакрална чакра. С всяко повторение енергията на вашата сакрална чакра расте и разцъфтява. Вдишайте и издишайте дълбоко. Насладете се на топлината и сиянието на вашата сакрална чакра, чувствайки се благодарни за жизнеността и креативността, които се намират във вас. Позволете си да се изпълните с чувство на дълбока благодарност и признателност за дара на живота и всичките му удоволствия. Вдишайте и издишайте плавно. Когато се почувствате готови, нежно върнете осъзнаването си обратно към вашето физическо тяло. Раздвижете пръстите на ръцете и краката си. Бавно събудете сетивата си. Поемете последен дълбок дъх и когато сте готови, нежно отворете очите си. Знайте, че можете да се върнете към тази медитация за вашата сакрална чакра винаги, когато почувствате нужда да се свържете отново с вашата творческа и чувствена енергия. Доверете се на силата на вашата сакрална чакра, за да ви води по пътя
към себеизразяване, удовлетворение и радост. Благодарете на Вселената и на себе си, че отделихте това време, за да се свържете със своята сакрална чакра.